Чихи компанията се разраства. Запознайте се с новата ни приятелка Джери. Тя е много сладка и игрива и толкова прилича на Леми, че ги объркаха за брат и сестра. Но всъщност Лемито доста охажваше. Май малко си пада по нея. И така, тримата бяхме на дълга разходка и хората много ни се радваха. Все се превземаха: "О, сладки дечица! То цяла ясла тука!" И майките ни все дят над нас, случайно някой да не ни открадне, че то не е невъзможно, якви сме сладки. Разбира се, доста ни строяват. Леми и стой, браво, добро куче. Джери, карай по-кротко. Принц, не маркирай леличката. Като се замисля, то направо сме си ясла. Ама тия хубавите, откъдето не ти се тръгва. Чувстваш се обичани като у дома си. Така и трябва. Хич не ходете там, където не ви карат, махате опашка. Аз с нетърпение чакам мама да говори следващата ни среща.